Това е този епизод на Планет. Играх малко зад кадър и направих тия ларгота. Пинк нещо си ларго. Чакай сега ще го кажа. Стой е! Пинк тъбит ларго. Така, имам две клетки. На едната е клетка Special, трябва Highwars, защото има да се скача. Така че купувам, чаках да започна да купя мисълта, защото тия много пляка. Тая малката клетка ще е за както виждате, забелязайте да се се хвалих, никога не съм правила толкова честно. Тук кой? Имам 113. Как ще пада на 8, бе? Нормално. Добре, сега. Да го правим? Нищо. Сега. Ще им дам да ядат на пия. Отивам в вилото ми познато, да видя как се вилото ми. Така, тук забравих път на това. Затова сега го спомням. Това, кое е това? Варната бригада е сега видно. Така, тайна. Казваме се. Готово. Точно. Да спасем нещо от този. Взимам все човека и не става ядосан, че да фърлям. Така си ядосан. Защото така, защото ще да фърлям. Ела бе, ела. Не мисля, че и го чистим пак по земята да видиш. Айде, чао. Някой не ви да вългали. Трябва да се направят едни, защото да съдят много. Ако не бяха ми, аз имам много, не дам. Още отдавна никой не е желал и загубих това. Добре, това е просто. Така се това е не е. La me слушай, добре, слушната, отивам да депозитирам плетите, и после отивам да напълня. Защото ще ми е скучно да гледат как събирам плеткове и да се ги такова на
аз съм много тъпия. Така да. Много беден тъпия на моите. Защо? Нищо. Някак се прави. Аз нямам. А то колко колена гледам, моля се да ми. Yes, еписи. Yes, бе. Така, моркови или такова? Колко това? Искам да видя наградата. Тези плодове ще ги запазя за пин гърля. И то ще ги даде. Да му дам да яде. Не, че няма то. Цяла естествена градина тук има, ама нищо. Да изкачваме. Много ме е стара да няма сега по този мост. Защо? Айде! Съграм, най-лга. Моля се, приятел. Никой не чува моите любви. Имаме да взема още плодове. Мисля си, че има такова. Тази. Не била да ми дява това просто. Аба. Какой? Гледай се. Гледай. Какой е? Да, разбирам защо го взимам вече. Защо? Той срам. Дядя ви и сам толкова. Така, иска този ще нахрани горд. Айде, моля се, те ще бъдат кокошките са за мен. Стига бе. Сериозно ли ми пръкнава всичките? Запази. Един плод. Само. Не знам за това. Ще ги приезжавате. Молят се. Пръсна съм. Ключ. Супер. Ям. Така. И падна. Нищо. Не же е паднал. Чао. Тут сильно. Что-то. Така, това се случва, когато ми се случва. Пъстах ми гордото, който изпълнихме задачата за днес. Сега ще отида и
Сега ще отида и ще включа някакво. Ще видя къде има кости и ще изключа костите. И да. Той. Защо само картофите ни главата на мен? Ако ги ядем, защото ги ядем. Когато съм мираш на слайм. Обаче похтата беше надолу. Той е какви са. Само тоничка ми има кафе. Това е той. Чак. Там има още едно бело песо. О, голема врата. И сега по мостата на папата. Леле, да, тук има портичка. Ау, и ковач. Тук коварче мое. Коварче. Пускал. Чакай да аз хубаво тръгна с колен. То така са прегледат. Абе, ще плохта. Тому, сюда. Давай! Окей. Так вот, баба. Вам не будет там где и что ты на тебя только не видишь? Что? Стой! Слайм! Уж ты думал, Бум, слайм! Колко яки са кръстовските с него. Това котенце е много яко. Не, моля. Стой. Защо изяде плохта е? Защо е? Ай, не те. Ох, мали. Так, къде го ти? Так, къде? Аз не съм заяден, бе. Къде е той? Опа, идиотата. Чак там, кога пръкна, бе? Ела тук. Ела.
Абе! Иди. Там не знам къде ги пращам. Поне са... О, знаете, не ми се занимава старо на мен. Там нататък има още нещо. Дупка. Как се предполага да отида от търсения Мах се бе. Това да му се съм чела да спасе. Ей! То се направи с това. Аз сега къде се предполага, че трябва да изляза? Къде? Аз не мога. Не мога. Чакайте! Но там да ми да има нещо. No ball. Okay, Abe, hey, mabut. Loh, gue kata emang Abe, sabe? Просто вижте говорите защо. Само къде се Абе, ей, остави ме, бе. Сега, къде се излизал тук? Аз нямам телефон, да мога да рекордам, не, ужас. Когато си заради. Явно само има ли някой или нещо? Или по-скоро няма нищо? Оля, да че го... Късък има. Окей, така. Има такива и от дома. Кажа по-силно, да знам. Не мога да ми правите. Не знам къде трябва да изляза. Май се върна от къде до. Там има също толкова. Май трябва да вървя там. Там има това. Да. Не знам, че трябва да свързвам доба. Да. Откъде ще спя? Тук ли това? Не по-добре. Аз не мога да летя. Къде се предполага, че аз трябва да изляза? Тук е дъжка. Ау! Айде пак так. Благодаря ти е, Боже. Старо време.
Так, къде ще стане? Добре. Не мога да потъна ли, бе? Аз ще ми го мисля. Окей. Добре. От тук, ако скокна, аз мога да скача. Аз скача тога. Къде съм на? Къде? Музик. Музик. Молета. Към да изляза. Не виждам друг начин. В такъв случай пускам ми да поразлаем. Пускам ми бомбаймовици и чекатотата, въпреки че тия ще ги издадат и хънитата, сладките хънита и отивам да бушна бутилка. Дали ще мога да бушна този бушбаги? Хубаво. Тоест, че може да се отдава Ама някаква вратичка. Сигурно, че не мога да стигна до това. Сигурно, не отивам така трябва да е за първия, така че човек реши, че трябва да самоубива и точно тогава не мога да я. Опа, окей. Куда има някаква вода? Какво не може да е? Разбрах вас. Понеже нали знаете, че аз не гледала да ви видям този театър. И знаех, че си има, и си знаех, че има от някъде път да изляза от майко пак някъде да изляза. Но не можех да го намеря къде е това някъде. А пък и хората тогава можеха да летят, имаха джетпак. Що има на мен да вие живота с нас? Явно ще преберем студиото на това. Това е. Там има камере, я тук моля се да има някакъв слайм от тез, където нямам. Моля се. Точно от вас исках. Кавички. Точно от вас. Не са намерили да дума. Още хъни има тука. Какво се случи тук?
това ще ги наричам картофи. Ще са картофи. Като просто постоянно ги наричам картофи. Дето ще са. Колко ви няма да бъдат. Няма да е число, няма да е нищо. Ще бъдат само единствено. Там въп и сме дома. Гледай за това. Те, ще събера какво явно толкова място. Я се... Да вълко. Ами то явно не е там на ти. Там нададе вече малко. Така, стига съм говорила. Отивам... Така, стига съм говорила. Така, айде. Чао. Следващия път.